Свазиланд, там където произвеждат захар. Има захарни плантации. И там в далечината мисля, че се вижда фабриката, където произвеждат захарта. Футболно игрище вляво, което сега работват. Ето това е захарната плантация вляво. Big Bend. Ние сме в Big Bend. Тук вече има по закон легнали полицаи, които са нещо съвсем нормално, но са съвсем микроскопични и нетревожещи. Този камион е натоварен с тръстика, захарна тръстика. Вау! Голям легнал полицай. Цък, цък. Хората чакат автобус. Спортисти. Тук имаше футболно игрище, видяхме вляво и това сигурно са футболистите. Там вляво би трябвало да е фабриката за захарната фабрика. Ето той завива точно наляво към захарната фабрика. Знам, че всичко се връзва. Продават банани. Охо, колко камиони натоварени с тръстика чакат. Интересно, интересно. Работници, всеки взел по една тръстика и си я гризе. Вече забелязах. Гризат ги.